За мен е така огромно удоволствие и чест да съм част от конференцията. Благодарим на професор Темелкова и екипа и за поканата. Контракс е така един от големите български системни интегратори и компания, която има специален фокус в сектор образование, в работата с централните власти, работата с училища, детски градини, висши училища. Последните години STEM програмите на Министерството, които това, както и предходните правителства, подкрепят и влагат много сериозни усилия, както финансови, така и експертни, ни дадоха възможност да работим по редица иновативни проекти. Ние също да научим много за нуждите, за потребностите на основно училищата, тъй като те са насочени към началното и средно образование. И също бихме искали и правим възможно да пренасяме този опит и в работата с висшите училища, с партньорства като това, което имаме с висшето училище по телекомуникации и с други вузи в страната. Също като част от това, което правим по темата иновативно образование, бих искал да спомена един проект, който последните години реализирахме, финансиране по Националния иновационен фонд на ЯНМСП и Министерството на иновациите. То е една платформа, наречена Stratus. Така ще дам някаква аналогия за популярния сега проект за дигитална раница, който е Content Management система или система, която управлява съдържанието на учебни ресурси за учениците. Така Stratus скоро е насочена към ресурс менеджмент, управление на ресурсите. Всъщност тя предоставя неготово съдържание, необходимите IT ресурси за научни разработки, за експерименти, като необходимите процесорни ядра, оперативна памет, дисково пространство, сървъри, операционни системи, контейнеризация. Тези елементи обикновено са скъпа инвестиция за всяко учебно заведение, но с една такава платформа това би дало на вузовете да използват и наличния разполагаем хардуер, тъй като всичко, което им трябва е един браузър, до който да достъпят всъщност платформата. Тя към момента е на ниво прототип и имаме готовност и разговори за потенциална реализация с висши училища, които имат интерес. Това, което е необходимо, разбира се, допълнително финансиране за евентуалното обособяване, закупуване на необходимо оборудване и всъщност оживяването на платформата, но до момента резултатите са доста добри и обнадеждаващи. Залагаме доста на този проект. Контракс през годините работи успешно и по различни проекти, свързани с центровете за върхови постижения и центровете за компетентност. Като един пример, цялата инфраструктура в ИКТ на БАН, в момента където се помещава българския суперкомпютър, е изградена от нас. Имам предвид условията и възможността дейта центъра на ИКТ да бъде на нивото, на което да приеме такава съвременна техника, прецизна климатизация, съответните контроли на достъп и всички прилежащи системи, резервни захранвания и така нататък. Така като част от сътрудничеството между нас и вярвам между всички останали компании от света на бизнеса, бихме искали и се опитваме и работим по изготвянето на учебни планове и програми заедно с висшите училища. Наши експерти тук са част от екипа, които с огромно желание се включват в това да придават нашия опит, някакъв вид практическа насоченост към учебните планове. Един добър пример беше
участието ни в специален лекционен курс в Медицинския университет в София, като част от клъстера за дигитално здравеопазване. Имат съвместна програма с Медицинския университет в София, т.е. това, което колегите ми учиха и преподаваха на студенти е работата с софтуерни продукти, специализиран облачен софтуерни продукти имаме за лекари, Hippocrates Cloud, подготовка на задания за дипломанти, евентуалното работа по реални практически казуси наши, също би била, може би, наши, както и на други компании, би била интересна и за училище или за студентите, както и за нас. Различни инициативи, създаване, работим по така и по STEM програмите, но за лаборатория за киберсигурност. Това е приложимо и за висшите училища, разбира се. И ще бъде супер, ако има такива фокусирани програми, които всъщност и държавата подпомага и подкрепя, или по съответните европейски програми. Изнесени работни стажове също са нещо, което колегите така сме коментирали. Тоест ангажирането, вече работата, особено след COVID, така, пандемията, позволява работа и от отдалечена, т.е. студенти могат да работят по наши проекти въобще без да стъпват в офиса. Така че възможности има и така, ще се радваме да продължаваме добрата колаборация. Хубаво. Благодаря ви много.